Здравейте, аз съм Delta PvP Fan и сега ще ви покажа как да си направите снежен човек, който ще ви пази от всичко, като го замерва с снежни топки. Трябват ви само 2 купчета сняг и една тиква. За да направите едно купче сняг, се прави последния начин. Намирате там, където има сняг и го чупите с лопата и то ви дава снежни топки. След което правите така и получавате едно купче сняг. Сега ще ви покажа как се прави. Много е просто, без никаква трудност. Ето, аз съм си направил даже един, ето го там, ето и тук имам доста. Слагате 2 купчета сняг едно върху друго и отгоре това. И имате готов снежен човек. Това беше всичко от мен. Ако искате да играете в сървъра, в който аз играя, ще сложа IP-то под описанието. И ще съм ви много благодарен, ако се абонирате за мен и довиждане.